вместо коли са се палили цели държави. Време, в което прабългарите са се закачали с славянките, докато славяните гонали прабългарките. Времето, в което Коледа още не е съществувала. Времето, в което някъде тук, някъде там, в Фанагория, в прабългария, хан Буздуган отново събирал своето семейство. Да се пренесем в тяхната шатра. Хане Буздугане, върнали се от палежи, завоевания, битки, плячкосали, подаръци за всички нас. Да! Края на годината дойде време за подаръци. Аз казах. Първа е жена ти дупница. Тоест аз. Не. Аз подарих си нов кон. Стария го бях паркирал в местността Младост и някой го запали, бе! А по-стария кон го бях паркирал в Бургас и сутринта го намерих с кирка у главата. А новия кон го купих с платена винетка, с гражданска, с пълно каско и пълно конско. А за мен нещо за... Тихо, дупнице, тихо. Първият мой любим син Кюстендил. Ти какво свърши през годината, сине, майчин? Аз, татка, направих първа копка на магистрала Тракия. До 3 години ще я завършим. Браво. Ако не, ще заколя некой. Браво. Ще заколя. Кюстендиле, стига, Кюстендиле. За това съм ти донел нещо специално. Дупни се, я ми помогни. Бръкни тук от чувала и извади. Тате, купил си ми нещо за колене, нали? Много ясно. Смарт нож. С 3D острие. 65 000 цвята и полифонични мелодии при колене. Има включени 100 безплатни заколения към всички императори и 200 безплатни минути за разговори с Тангра. Ей! Касапница! А за мен? Кажи за мен, имаш ли нещо за мен? Разбира се, че имам нещо за моята малка, нежна и хубава дъщеря Козлодуй. Да, тате. Аз през тази година 12 пъти се правих на девица пред Тангра. Добре, дъще, Козлодуй. За теб имам един хубав подарък. Уредил съм ти лазерна епилация. Супер! Лазерна. Значи епилация разбирам, ама защо лазерна? Ами отиваш отвънка. Там те чака Лазар Татарина. Той е наклал огън. Събличаш се гола, прескачаш огъня и си епилирана. Това е лазерна епилация. Хайде! Ей, супер! Хане Буздугане, а на мен какво си ми купил на мен и на малкия ни син Сарацимир? Да, тате, заслужавам подарък. Аз през годината ходих във Византия да искам ръката на Венера Милоска. Те пък взеха, че ми дадоха и двете й ръце. Браво, сине! Браво, Пардомирчо! Ама, тате... Виж какво съм ти купил. Бръкни дупници, бръкни. Таблет със сензорен екран. Ето. Ей, супер! Ето. Ага. Това е таблет. Ма, тате, какво става, бе? Това нещо не работи. Еми, вижде, у комплекта има длето и чук. Да. Ти да не искаш така с пръст да пипнеш и нещо да става. Еми, няма да стане. Ако не си го изчукаш сам. Тате, извинявам, може ли вместо този буклук друг подарък искам? Да ми смените името. Не искаш ти. Не ми харесва това име Срацимир. И без това постоянно ми го бъркаш. Извинявай, искам нормално, модерно име. Например? Ако може, Драгей. Окей. От днес ще се казваш Допелюб. Айде сега този Педославе.
Айде изчезни от тук, май си, че имам работа. Ужас. Ох, да, Хане Боздогане, ма за мен нещо няма ли? Не си ли ми купил нещо за Коледа? Това е Коледа, ма! Още не сме се покръстили. Ай, чакай там 200-300 години, па тогава. Ама добре, де, ма за нова година поне. Какво си ми купил? Кажи, нещо трябва да си ми купил. Чакай! Първо ще кажа какво съм купил на византийския цар. Купил съм му нова глава, че дали му взех старата, дано новата му стане. Я покажи. Малко само. Тате Боздогане! Прибери, че бериш. Бог Тангра иска спешно да се свърже с теб. Така ли? Да. Татка, ползвай смарт ножа. Нали има роуминг към Тангра? Мерси, Кюстендилчо, но на мен не ми трябва. Аз се свързвам с Тангра директно. О, Тангра! Говори чрез мен! Хане Боздогане! Внимавай как управляваш тая държава. Казай, внимавай да не сляза аз, че тогава ще стане страшно. Айде, моля ти се, Боздогане, моля ти се, стига празни приказки. Кажи на мен какво ми купи. Сега, нищо! Едно големо нищо. Ама за сметка на това, Дупнице ще кръстя град на твое име. Така ли бе? Щом като е така, и аз ще ти кажа нещо. Имам един страхотен подарък за тебе. Ей, такива големи рога. Кюстендилчо, дай смарт ножа. Ева, Яла тук, ама! Яла тук!